Днес представихме и най-новото попълнение в портфолиото на Syngenta, най-новото попълнение и новата ера в растителната защита по отношение на защита на житните растения от нападения от гъбни патогени. А именно това е фунгицида Telatus Era с иновативното вещество солатенол. Активно вещество, което работи както на повърхността на растенията, така и във вътрешността на самите растения. Благодарение на своите уникални физични свойства, активното вещество солатенол успява да се разпредели изключително добре върху листната повърхност, като по този начин предпазва растенията още на повърхността на листа, преди гъбните патогени да са нанесли каквито и да е вреди върху зелените части на растенията. Благодарение на своите отново физични свойства, това активно вещество прониква изключително бързо в вътрешността на растението и се придвижва към повърхността и към новия прираст. Когато то се придвижи към новия прираст, то защитава растението както отвътре, така и отвън, като в рамките на 24 часа след апликацията, активното вещество може да бъде открито в най-новите зелени части на растението, т.е. в новия прираст, като по този начин вие постигате изключително добра защитеност на вашите растения, както на повърхността, така и отвътре, така и в зоната на новия прираст. Но иновативното вещество солатенол е не само вещество, което предпазва вашите растения, но то лекува вашите растения, така че то може да бъде използвано както при предпазни, така и при лечебни третирания. В Telatus Era с активното вещество солатенол вие разполагате и с триазол четвърто поколение, като по този начин вие получавате както предпазно, така лекуващо, така и изкореняващо действие. Т.е. с един продукт постигате максимална защита, съпроводена с дълго последействие, което е гаранция за постигане на максимално високи добиви. Активното вещество солатенол в Telatus Era, както и неговия партньор в триазол четвърто поколение, са достатъчно ефективни за контрол на гъбни патогени през цялата вегетация на житните култури. Но Syngenta, като компания, която предлага само ефикасни и ефективни решения, ви препоръчва употребата на Telatus Era в второ третиране, тогава, когато имате най-агресивни нападения по отношение на септорията, така и на ръждите, тъй като активното вещество солатенол по международни стандарти и данни е веществото, което е с най-висока ефикасност по отношение на ръждите.